къде се намира фабриката през Вукнаре? Не знам къде е, да се едно поле, да yeah. Без никакви околни. Някакво поле, което не съм ходил там. 200 мастербокса на ден. Тоест 6000 на месец. На месец. Да, ще тази бюджет ще... около 15 милиона лева. Печалбите не мога да сметна колко са на групата, но самата инвестиция, ако видите, това почти е една спортна зала. Това е само едното хале. Има 3-4 халета, това е една голяма спортна зала. И хората не са излизали единоношно. Не знам дали видяхте да, спални помещения. Не. Не. Спални помещения вътре, кухня. Кухня, спални, фитнес. Кухня, казахте. Фитнес, производствено хале. Добре. Благодаря. Цимент, ако го видите, това е доста скъпо.